Много често в ежедневието ще чуете някой да се оправдава, че не е виновен за нещо, или пък да обвинява някой друг, че вината за случката е изцяло негова. Например, возейки се в автобус 280, без да се държите никъде, за да впечатлите някое момиче, при рязко набиване на спирачката от страна на шофьора, се спъвате, блъскате някоя жена случайно и тя удря главата си на предната седалка. Да, ама аз не исках така да стане, значи не съм виновен, нали? Нека разберем заедно в следващите няколко минути, които ще обсъдим вината. Виното е алкохолна напитка, получавана от ферментацията на гроздето. Налице са различни видове – бяло, червено, розе... Стоп! Какво е това? Нали за вината? Бате, какво е това момиче, което ми прати? Тя тук говори за вино. Изобщо каза ли какъв клип ще снимаме или така просто изпрати някакво момиче? В следващите няколко минути ще обсъдим вината, така както я разбира правото. В клипа ни за престъплението споменахме, че то е такова деяние, което е противоправно, обществено опасно, обявено от закона за наказуемо и извършено виновно. Докато първите три елемента съществуват обективно и независимо от преценката на когото иде, не така стои въпросът с вината. Тя е субективната, личностна съставка на престъплението. Нея определяме като едно особено психично отношение на извършителя към извършеното от него деяние, обществено опасния му характер, както и неблагоприятните последици, които то влече. По тази причина установяването на вината е най-тънкият момент в разследването на престъплението, тъй като няма как да се върнем назад във времето и да разберем какво точно е мислил или изпитвал дееца по време на неговото извършване. За вината съдим по поведението на престъпника преди, по време на и след извършване на престъплението. Както вече споменахме, вината е едно особено психично състояние. И като такова, за формирането й играят роля три основни елемента – интелектуален, волеви и емоционален. Интелектуалният елемент се свързва с това как извършителят разбира отрицателната промяна, до която ще доведе извършеното от него действие. Например, ако решите да убивате някого посредством наръгване с нож, вие осъзнавате, че самото намушкване ще доведе до смъртта на вашата жертва, както и че това е в разрез с обществените норми, част от които са и правните. Волевият е свързан с целта, която извършителят си поставя. Дали резултатът от престъплението е желан. Например, при един умишлен палеж подпалвачът е целял именно предизвиканите от него пламъци да унищожат вещта, сградата или каквото там иска да подпали. Емоционалният момент е най-вече относим към мотивацията за извършване на деянието. Колко обмислено е било решението за това. Разбира се, трябва да се отчете разликата между един умишлен побой и такъв нанесен вследствие на тежка обида, която ви е предизвикала до такава степен, че да ударите противника. Тя е едно особено психично отношение на извършителя към извършеното от него престъпление, обществено опасния му характер и неблагоприятните последици. Тя е конкретно отношение към конкретно деяние, а не абстрактно понятие.